Александър Ненов с навигатор Николай Асов от град София с Сузуки Витара да заповяда на старта. Моля към старта да се придвижи за подготовка екипажа с номер 5 Александър Ненов с Николай Асов от град София. Екипажа, който ще стартира с номер 5 да заповяда на старта. Върти му ляв десен му върти. Назад с ляв десен. Той си изчиства с гумите. Къде е Нели? Не си я взел. Тук сме, тук сме. Цони, пробвай с лашкане, бе! Цони! Цони! От тук ли? Мина един. За дългото? Дани не излезна ли на... Цони! Пробвай го на лашкане отстрани! Дани беше пръв и той се качи вече по бъдино. Не съм го видяла. Да го дигнеш джакет.